Здравейте, скъпи приятели! Баници по света има много, но сладката блага баница е само една – българската. А ето и как се приготвя. Трябва да разбия хубаво 4 яйца в купа. Започвам постепенно добавяне на захар и бия дълго време, докато станат пухкави. Ето това е резултата, който трябва да се получи. След 4-5 минути разбиване, наливам постепенно олио. Бия още за кратко, докато се поеме. Сега идва ред да се намасли тава. Аз намазвам тавата с олио. Отварям пакет фини точени кори за баница. Слагам 2 кори в тавата. Върху корите слагам 1-2 черпака от пухкавите яйца. След това покривам с още 2 листа точени кори. Отново слагам 2-3 черпака от сместа. Така редя кори, плънка, докато се изчерпят продуктите. Накрая поливам с разтопено масло. Преди да сложа баницата да се пече, я нарязвам на квадрати. Пека в затоплена фурна на 180 градуса за 30 минути, а през това време се прави захарен сироп. Сипвам вода и слагам захар. Така варя между 5 и 10 минути, за да се оплътни сиропа. И накрая слагам ванилова захар, оставям да изстине. Ето изпечената баница. Полива се гореща със студен сироп. Оставям да престои за 6 часа. А сега вижте и точните продукти. 1 пакет кори за баница от 400 грама. 1 пакетче кравен масло от 125 грама. 4 яйца. 1 чаша захар или 120 грама. 1 чаша олио около 180 мл. За сиропа ни трябва 1,5 чайни чаши захар и 1 пакетче ванилия. И да обобщим приготвянето. Прави се плънка. Разбивам с миксер на ниски обороти яйцата заедно с захарта. В самия край разбивам на по-високи обороти. След като станат пухкави, наливам на тънка струйка олиото, като не спирам да разбивам. Намазвам правоъгълна тава за печене и на дъното слагам 2 кори. Поливам с 1-2 черпака от плънката, като се старая да покрия и краищата. Редувам кори и плънка и завършвам с плънка. Разтопявам масло и го поливам върху баницата. Нарязвам на квадрати. Поставям в затоплена фурна и на 180 градуса пека за 30 минути. Приготвям сироп. В 2 чайни чаши вода слагам захарта. Варя и накрая подправям с ваниля. Оставям да се охлади. Изстиналата баница заливам с студения сироп и оставям за 6 часа. Добър апетит!